Болестта като път. Част 2, глава 12. Злополуки. Повечето от хората си мислят, че пътно-транспортните происшествия, които се случват, са просто плод на случайност и нямат никаква връзка с човека и просто са се случили, защото ти си карал по пътя, на улицата и нищо не зависи от тебе. И изведнъж ще блъсна, и ти нямаш никаква вина и не могат да разберат и да ги изтълкуват тези происшествия. Правата улица, ако стане там пътно-транспортно происшествие, олицетворява нормата в живота. Тя е това, което следваме по навик. Фактът, че карането по права линия на замесените в катастрофата е било прекъснато, говори, че всички те са пропуснали да видят необходимостта от промяна в пътя си. Всяка посока и всяка норма в живота все еднакво остаряват и възниква нужда да се променят. Обикновено хората защитават нормите си, позовавайки се на това, че са проверени и изпитани в миналото. Но това не е аргумент, че те са правилни. Една от трудностите в човешкия живот е навременното осъзнаване на необходимостта от промяна. Участниците в описаното происшествие с положителност обаче не са я разбрали и трябва външни обстоятелства, за да им се припомни. На човека се случва винаги само това, което той всъщност иска.